Така, автограф вземи. Нашите колеги от Национална служба за охрана, приветствайте ги! След като се уверят, че наистина е безопасно, те могат да изведат випа, за да може да се срещне по 10 цветя или да се направи среща. Ето те вече са по трасето. Отстраняват елегантно дамата, която иска автограф. Тук скоростта е по-бавна, защото усеща, че може да се случи нещо. Децата да не се върнат в автомобили, както обичаме. Както виждате, всички пистолети са аплодисменти.